Добро утро от Португалия, приятели на Януатарко Тим. Както обещах, ето ме в познатата ви горичка. Корк, Живко, добро утро, здравей. Виждате, носи си и професионалното габарско облекло. За съжаление се оказа, че днес ще ви покажа как да не похарчите 240 евро за билет за самолет, защото Янатарка и няма. И въпреки, че тя ги няма, няма да е най-безполезното ни видео, защото ще ви покажа нещо, което според мен не е много лесно, но би могло да бъде объркано с челядинки. Това са гъби от род Иноцибе. Сега ще ви покажа една по-голяма. Ще откъсна. Ръждивите ламели не могат да бъдат объркани лесно с бледите, бледо-жълти ламели на челядинките. И тези слизат с зъбче надолу по пънчето, а не са отделени от пънчето, като при челядинките. Разлики много, а най-съществената разлика е, че тези са отровни. Повечето гъби в този род съдържат съединението мускарин, което знаем, че е опасно за човека, така че гледайте да ги избягвате. Продължих с разходката и на един паднал клон намерих юдино ухо. В наскоро публикувана статия се оказа, че и юдините уши съвсем не са само един вид. Така че науката ще ни показва нови и нови неща с напредването на молекулярните изследвания. Вижте колко са много и леко засъхнали вече. А на друг паднал клон от Корков дъб намерих гъби от род Полипорус. Може би Полипорус аркулариус. Не съм сигурен. Ще откъсна една, за да ги покажа как изглеждат отдолу. Полипорус. Името вероятно идва от многото пори, които изграждат долния спороносен слой на гъбите. Не са ядливи, но пък са много красиви. И радват окото, когато няма бронзации Живко. Нали? Вижте колко много юдини уши има нагоре по този изсъхнал Корков дъб. Чакат първия дъжд и ще станат прекрасни за събиране. За тези, които стигнаха до края на видеото, ще ви кажа, че това не е Португалия, но пък за щастие в България има няколко насаждения от Корков дъб, които са прекрасно местообитание за различни видове гъби. И прекрасна гора за разходка. Особено в зимните месеци, когато гората изглежда жива и разлистена на фона на всички окапали листа в българските гори. Аз ще продължа разходката в Корковата гора, може пък нещо да излезне, от някъде да изкочи зайче, както казваме. А вие не забравяйте да се абонирате за канала ни, да харесате, да споделяте видеята, ударете камбанката и всеки път ще виждате най-новото ни видео. С гъби, местообитания, готвене и всякакви други забавления в българските гори. Еха, още много уши. Цял пън в уши. Ушаци на рояци. Чао, чао, аз бях Водо, беше ми приятно.